Ето го и още едно страхотно предложение от Vans BG. Volkswagen Crafter 2.0 TDI 2019 година, Евро 6 и готов за работа. Този бус е товаропътнически, 6-местен, перфектен както за бизнес, така и за екип на обект. Под капака е надежният 2.0 TDI, двигател с 140 конски сили и ръчна скоростна кутия. Разполага с климатроник, навигация, Bluetooth hands-free, автопилот, бордкомпютър, електрически стъкла и електрически огледала, както и теглич. Всичко необходимо за комфорт и практичност на пътя. Бусът е нов внос в перфектно техническо и визуално състояние с пробег 255 360 км. Категория до 3.5 тона, кара се с Б категория. Цена 17 999 евро. Намира се в Карлово. Телефон 087 632 22 22. Ако търсиш здрав, практичен и модерен бус за работа, този крафтър те чака в Vans BG.